Здравейте хора, в това видео, в нашия общ канал отново, ще пробваме Мистер Бист. Биста болса. Да, Мистер Бист. Шоколад. Струва... Мистер Бист. Мистер Бист. Струва 4,30. Почти 5 лева, ама то ми е колкото ръката. И нека да преминаваме да го отваряме. Ето така изглежда. Мистер Бист. Мистер Бист, карате и Ето отвътре. Посмотри, Мистер Бист. Аз искам да взема едно парченце на Мистер Бист. Не искам. Добре, да ти. И ти си учепи парче. И сега хора, виж как изглежда самия дубайски Мистер Бист шоколад. Ама, много хубаво. И нека да видим. Дайте да го оценим от 1 до 10. На 3 казваме. 3, 2, 1, 10. 9,5. 10, да. Аз му давам стабилна оценка, ама 9.